și unele dăvete de așa în zărbără aia. Mai am întâlnit treaba pe mine, deci oamenii dăvete și tatăl meu, este un lucru prave, dar tatăl ce scrie este de un deasupra țintirul nostru. Am îndrat și mătărat de ceea ce tatăl și mine e de da? O să cer cu cea leală mi-a văzut pază, nu că oamenii nu e din 23-ă, на второто време има само играчи, които не могат да се свързват по-скоро в дъските на футболните стране. Ами, Куца си показва нещо, има много. Не продължи да играе. Рекси беше една принудителна смяна от игра, това е за един минус, а бива на който 6-та минута, по-късно обаче да е изпълнен. Чакаме центриране. Факт е вече там не успява защитник от много дни. И така ти отново го продаде в Тангария. Ето три за Берое, за някакви виждам по-дали. Берое играят, казахме всички, без съвъртерят за гостите на Шевчев в половината на Лески. Факт е центриране. Чакаме да достаме факт. Този път на Лешно продава ли игра. Гол! Беше на опцията я върна, така че да влезе и влезе след това топката в вратата. Само ще се това нещо, никой не протестира. Що си и 8-ма и 9-та отиши за това на стрима. Той директно ще отиче от това.